Бургаският окръжен съд остави за постоянно в ареста 29-годишния Михаил Менашки. Бившият полицай е обвинен в убийството на Мария Златанова в Слънчев бряг. Управителката на един от баровете в хотел Гларус беше заклана в нощта срещу 3 септември на метри от хотелския комплекс. Според съда са събрани достатъчно доказателства, уличаващи Менашки в кървавото престъпление. Намерена е и негова тениска, по която има кръв както от жертвата, така и от нейния приятел. 18-годишният Симеон Кумников също беше ранен при нападението. Младежът е основният свидетел, около чието показания е структурирано обвинението на окръжния прокурор. Менашки беше доведен в съдебната зала при засилена охрана. Той отрече убийството и заяви, че същата вечер е бил на рожден ден. Отрече също така и да се познава с жертвата. Заяви, че негов бивш колега от Несебърската полиция е имал връзка с убитата, а не той, както съобщиха медиите. Ако реши да обжалва постоянния си арест, Менашки може да направи това на 12 септември пред състав на Бургаския апелативен съд.